Силвио Гоцев впечатли многобройната сръбска публика и успя да завоюва почетното място на подиума в Чачак, Сърбия. Заради пандемията от COVID и контузията, която получи Силвио миналата година, това е първото състезание за него през 2020. Повече за финалния кръг на Балканския шампионат чуйте от шампиона Силвио Гоцев. Връщам се от единствено състезание всъщност за тази година и първото ни участие след едногодишна пауза по здравословни причини. Връщаме се от Чачак, Сърбия, от финалния кръг на един републикански, по-скоро балкански, ако трябва да бъде точен, шампионат. Ходили сме там не веднъж. Едно от любимите ми състезания, бих казал. Атмосферата е на съвсем друго ниво, сравнение с всичко друго, което сме били. Публиката е много, много зареждаща и определено многобройна всеки път. Организаторите се справят повече от добре, да бих казал даже отлично, и точно затова предпочитаме да посещаваме техните събития. Силвио успя да грабне първото място още на квалификациите, като разби конкуренцията с 92 точки и похвали другите пилоти за събраздаването им в състезателния ден. Като за първо състезание, съботния ден, имахме само тренировка, при която минахме 2-3 пъти да опознаваме новата конфигурация на трасето. Смяхме веднъж диференциал, така че да паснат предавките, и после се наслаждавахме на техния шампионат. Беше забавно да ги гледаме. А в неделен ден бяха квалификациите. Успяхме да извиваме първото място с 92 точки, което беше повече удовлетворяващо за нас. То ти дава един вид успокоение, че винаги на старта ще тръгваш пръв, нали, давайки първа квалификация, което малко пада товара и напрежението на всеки старт, тръгвайки като първи автомобил, а не като втори, за хората, които са запознати с нашата дисциплина. И съответно на състезанието се паднахме срещу доста силни и конкурентни сърцати пилоти, които даваха всичко от себе си, но успяхме да се справи и с тях и стигнахме до първото място на стълбичката. И затвърдихме шампионската титла от миналата година и че не сме забравили как се случва. Подготовката на автомобила, както и самото състезание, за щастие на шампиона са протекли без сериозни технически проблеми. За това конкретно състезание бих казал, че ни отне не особено много като време, но ни отне много време в самата разработка, която правихме, защото сега имаше едни модификации от зимата, които тествахме буквално седмица преди състезанието и настроихме автомобила, което показа на пистата един доста добър резултат, който може само да ни радва, защото така бяхме конкурентни на останалите, нали, пилоти. Силвио коментира и конкуренцията, която всяка година става все по-ожесточена, но за врачанския пилот това е добре. Коментира също и пистите, тъй като в България и не само тук, това е основен проблем в моторните спортове, а както самия той каза, за да могат да се развиват младите и талантливи състезатели, трябват и качествени писти. Конкуренцията всяка година, мога да кажа, и като цяло наша дисциплина, че се развива все повече и повече, и съответно и конкуренцията. Има много нови млади пилоти с талант, които започват с едни, нали, не е до толкова подготвени автомобили, но си личи, че има на какво да се гради, което само може да ни радва, защото това дига съответно, дигайки конкуренцията на един шампионат, се дига и нивото на пилотите, нивото и на автомобилите, и вече се мисли за следващата стъпка, която са едни по, как да кажа, конкурентни писти, защото дигайки нивото на автомобилите, съответно, те имат нужда от по-големи трасета, защото вече са по-мощни, имат нужда от повече сцепление. Това е малко минус за нашия балкански регион, пистите, като цяло в нашата страна и в съседките ни, над което трябва да се помисли. Следва още едно състезание от националния шампионат в Сливен на 24 и 25 октомври.